нашите ръководители Георги и Зюмбюла. Здравейте, добре дошли. Сядайте кой където намери. Ма вие сте или... Кога ще ви женим? Вие вече минахте 12-13 години. Още малко, малко. Колко годишни са? От 12 до 17 съм. О, ще вече... До 18, да не взема да не ги открадне. Има, чакай, язва ми този микрофон или кажи, има ли вариант да ви открадне някой батко? Има, да. Има, така ли? Да. А как се пазите вие? Смисъл, как ходите там по улиците? Знам, че аз също идвам от квартал, в който са живяли цигани. Е много опасно за малките, младите момичета. Сами? Сами, да. Пазиме се. Добре, гаджета имате ли? Да. А кой каза да? Чакай, че толкова ми е розово тук пред мен, в момента, че нищо не мога да разбера. Значи си имате гаджета, е много хубаво. Добре, ако някой е сложение, тя ще развали това, което сме направили до сега. Имахме такива случаи. Сериозно? Да. Значи имах концерт, предстоящ концерт и за една седмица две ми се ожениха и се... Как звучи две ми се ожениха? Направо бях в паника. Ето се за паника. Добре, и как така ги взимат ти? Защото хората не знаят, аз го знам, аз съм циганин, не знам как стават нещата. Но хората, нашите зрители, не могат да повярват, че едно младо и хубаво момиче, както си върви така, всъщност има ли го вече това нещо? Продължаваме ли да се крадем? Има го. Още по махалите го има. Добре, толкова сте красиви. Ела тук, ти си с сини очи, ти си като дъщеря ми, ела при мен. Седи тук. Вижте я. Каква циганка е това? С сини очи, ара, индийката, знаете ли я? На нея казва ли се, че приличаш? Тя се срамува. Добре, айде седи там, няма да те притеснявам красавица повече. Всичките ли сте роми всъщност в състава? Всички ли? Да. Всички. И ти, въпреки че и ти си с сини очи. Чувствате ли Да се? покажем на българите, че има и хубави ромкини. А какво говориш? Всичките са толкова красиви тук. Кажете ми сега за вашия състав. Има ли други такива състави или сте уникални? Тоест, още никой не се е сетил да направи още един? Има. Има такива състави в България, но... Но ние сме най-добрите. Те го казват. Само с микрофона ще ви помоля, защото не се чува иначе. Но ние сме най-добрите. Но пак аз това го казах още преди малко. Няма такива. Шукарипе какво означава да кажем за нашите зрители? Красота. Красота. И наистина са се събрали тук само красавици. Добре, кажете ни, къде можем да ви видим, ако решим? Пътувате ли някъде в чужбина, да кажем? Да, обиколили сме почти цяла Европа. Така. Къде сте били? Къде ви харесва най-много? В Турция. Може да се каже, че в Турция беше най-хубаво. В Италия не е ли хубаво? Хубаво, но в Турция беше по-хубаво, повече участие имаше. Защото те са по-близки до нас, нали? Да. Смисъл. Много са гостоприемни. Много са гостоприемни. Добре, Зюмбюла, как минава един кастинг? Къде ги събра тези красавици? Как минава? Те си идват самички децата, имат желание. От различни махали са, по принцип са от различни махали. От различни махали, Да. а откъде са? От Обеля. Значи от София От всички? София са, да. Не идва някой, да кажем, от Ихтиман специално за това, от само софиянци са. Откъде? От Филиповци, факултета, Обелия, има ли? Филиповци нямам. Нямате от Модерно преградио е... Бакърена фабрика. На всичките места съм живял, мога да се закълна. Обаче сте малки и не ме помните. Има и от Обеля. Добре, а родителите как ги пускат? Така открито, т.е. без притеснения, сигурни са във вас? Сигурни са във вас, защото ние сме си роми и знаят, че може да се разчита на нас. Изградихме си доверие. Абсолютно. Сигурен съм в това. Добре, а като иска, например, някой от чужбина, ето както са били в Турция, свързват се с теб и ти казваш, вече започваш да казваш на родителите дали ги пускат, не ги ли пускат. Да, разбира се. Искаме разрешение специално от тях, ние не можем да ги вземем. Значи ние, за да отидем в чужбина с тях, трябва да имаме подписана декларация от родителите, за да можем да напуснем пределите на България. В противен случай не можем. Значи това ще каже, че имаме съгласието на родителите. Да, сигурен съм, че е така. Добре, нека да кажем на нашите зрители какво е характерно за кючека.
Момичета, моля ви се, включвайте се. Какви неща трябва да притежава човек, данни физически, за да може да танцува? Молите на микрофона, Слънце. То си идва отвътре. То си идва отвътре. Добре, например, кои танцуват по-добре? Дебелите или слабите хора? По-слабичките. Така ли? Ти си номер едно, това е факт. Абе, не дай да ми говориш, моля ти, така ме кара да се изсърдявам. Аз, какво? Пляскайте, ако ще пляскате, какво ми спирате? Аз понеже знам, лелите ми са дебели, братовчетите ми са дебели и не всички. Само аз слаба в цялата рода, разбирате ли? Така. Абе, много по-хубаво според мен играят дебеланките. Или не е така? Ами то по принцип не казвам, че трябва да играеш само с кючек. В смисъл само да си въртиш ханша. Маниери няма ли това? Не е ли вярно, че напоследък българите започнаха да играят по-хубаво кючек от нас, циганите? Еми, те точно това правят всъщност. Те точно това правят. Те започнаха да танцуват повече по-добре от нас или не? Вземи микрофона, Слънце. Кажи какво мислиш ти. Еми, те почват да отиват на репетиции, да ги учат. Нас не ни учи никой, просто ние си имаме талант. Така е факт. Ние се раждаме с това нещо всъщност, с кючека. Да. Изпитвали ли сте някога срам от това, че сте циганки? Не. Виж как е хорово, не. Не, разбира се. Добре, а усещате ли хората да имат по-специално отношение към вас, защото сте различни, да кажем? Има ли по-специално отношение? Тоест, как да го кажа? Да усещате пренебрежение, да ви мислят за втора ръка хора. На мен ми се е случвало на времето това. Не. Не. А къде учите? Смесено училище. В смисъл има и българи и циганчета или само... Смесено. Това е по-хубаво според мен. Добре, а как се разбирате с българчетата? Добре. Отличнички ли сте всичките или някои двойкаджи? Почти някой. Я да се дигнат ръката двойкаджийките тук сега. Само тя си призна! Само тя си призна! Само една! Добре. Значи аз искам да кажа нещо. Аз първо искам да се извина на зрителите на TV2. Първо трябваше да започнем честита нова година. Желая много успехи на всички зрители на TV2. И най-вече честит имен ден, Васко. Благодаря от сърце, Георги! Благодаря! Искам да кажа няколко думи за тези дечица. Преди малко вие зададохте въпроса дали ги е срам от това, че са циганки. Значи може да се каже, че те непрекъснато са между българи. Имаме участие, примерно в Турция, като ние отидохме с един ансамбъл небезизвестния от Люлин. Там, когато излезнаха на сцената, те не казват цигани, излизат цигани, те казват българи. Значи, де-факто, те представляват от една страна и самата България. И това нас просто ние се гордеем с това, че където да отидеме, ние сме българи. Представени сме като българи. Разбира се, че така и трябва да бъде. А това, че са ромби, значи ние живеем в България. Какво да направим? Това е. Живеем в България и сме по-българите, вие циганите, всички българи. Така е понякога. Много ви благодаря, че ни бяхте на гости на имения ми ден. От сърце и душа ви благодаря. С Илдес Ибрахимова ще се видим веднага след рекламите! Реклами, които ще ви накарат да си купите неща, от които може би нямате нужда. Ние ви предлагаме точно обратното. Да не похарчите и стотинка за нещо, от което имате страшна нужда. А именно песента на Балканите Илдес Ибрахимова! Sveta Jugre
Oh la la la. Oh la la la. Oh la la la. La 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 la. Oh la la la. Oh la la la. Oh la la la. No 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 no. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Gemime çektim yerken, ben sılama giderken, dua ile sevdiğim gider geliyorum erken. Dua ile sevdiğim gider geliyorum erken. Дами и господа, ако първото ми шоу за тази година не ви е харесало, значи още сте мъртви и не сте ви завинтили аспиринчето. Силно ми почва годината. Малко се притеснявам, че толкова вдигнах летвата, обаче какво да се направи? Така е в шоу-бизнеса. No mercy. Обещавам ви утре да поддържам височините, защото ще ми гостува любимият ми политик. Човекът, който скочи на сценаристчите на Слави. Любен Дилов син! Спокойно, ще има титри, всичко ще разберете. Утре в 10 по TV2, неизпускаемо както винаги. На всички Васковци, Василки и Васенца, честит имен ден на Дашченца, да сте ми живи и здрави! Ако ви е писало от селски тарикати по другите телевизии, останете се с комедията Градски тарикати по TV2. И ако от баницата ви се е паднало бебе, дано не сте Владо Кузов. Защото живота не е просто шоу, живота е серото шоу на жизнь. Чао! Обичам ви!